Медея е една от най-бързо развиващите се вериги аптеки в София. Тя разполага с 38 обекта, разположени основно на територията на столицата. Веригата насочва усилията си изцяло в посока удобството на своите клиенти. Една от най-модерните иновации във фармацевтичната индустрия вече е факт и у нас. Робот обслужва клиентите на аптеки Медея. Това е робота. Той е зареден с лекарствени продукти. Принципът на работа е следния. Фармацевтът избира името на лекарството през аптечната софтуерна програма. Робота приема заявката, избира продукта и го пуска през един от тези улей, откъдето фармацевтът може да го вземе. Както виждате, всичко е бързо и удобно и печели време на пациентите. Аптеки Медея са изключително модерни и изцяло от европейски тип. Клиентите на веригата могат да открият богато разнообразие от стоки, лекарства, хранителни добавки, дермо и масова козметика, детски продукти и много други. Почти всички стоки са на свободен достъп и клиентите могат удобно и необезпокоявани да направят своя избор. През следващата година Аптеки Медея планират разрастване на територията на страната.